Здравейте, мили мои фенове в Roblox, сега отиваме в това ниво. Така, чакаме да ни се зареди. Добре, вече не е готово. Сега, аз вървя напред и отивам да взема количка, да видим какъв цвят ще ми се падне. Червен, любимия ми. Добре. Аре бе, разкари се, тапанар. Разкари се. Чакайте малко да. Така. Разкари се, пречиш, ма. Пречиш. Значи тебе исках. Не го изпреварих. Абе, сега и това задръсти, за да се отмасти. Леле тия, колко са тъпи. Да знаете, че аз съм облечена в черна коса, черна тениска на Roblox и черни панталонки. Няма значение. Аз се казвам на английски Калина. Сега ще взема ръкавица за 20 лева. Сега пък и бомба за 40 лева. Сега ще прагна някого. Моето име в Roblox се казва Калина. С главни букви на английски. 2025. С числа. Без интервал. Добре. Така. Ще взема малко парички. Аз станах вече милионер. Понеже минах всички нива и спечелих и ми дадоха много пари. Затова. Тук на тая невидима паразалка ще правим на някого. Аз вече минах всичките нива и имам много пари. Чакам. Точно на време. Добре. Сега ще правя на някого. Добре. Чакам. Идва един. Сега с ръката ще го ударя. Не ми се получи, но нищо, пак ще го ударя. Хайде. Бум! Удари го. Добре. Още не се е разкарал. Сега ще му разлика. Той е тъп. Ще му сложа една бомба тук. И ще гледам. Чувайте. Слушате ли? Бам! Излетя. Вече го няма.